Здрасти. Здрасти. Как си казваш? Дани. Какво правиш днеска? Ще скачам. С парашут? Дано. Това ли е подарък или само подарък, искаш? Подарък. От кой? От гаджето. От гаджето? Да. О, много благодаря. Намек ли я не знам, ще видим. Да, иска да се отравя от тебе. Да, ще кажеш. Е, това си допълнително плаща. Да. Да го откачим. Малко се шегуваме. 3000 метра, 200 км скорост и мислим, че ти се хареса. Сигурно. Има да работи. Да. Айде, видимо се айде, самолета. Айде, скоро. Айде. Добре дошъл. Ай-яй-яй, всичко е точно. Ветър го няма, е мамо майка. Ух. Айде. Много як човече. Ева. Супер беше. Имаш ли як нещо да кажеш за всички, които гледат? Трябва всички да направят това нещо. Поне веднъж живота си. Защото е супер яко. Задължително. Да. Много яко. И няма думи, кои няма може да... Много, наистина. Да, наистина беше супер. Много яко усещане. Чао! Чао и до скоро!